Здравейте хора, добре дошли в вече нашият седми епизод. В нашия седми епизод. И днес за какво ще си говорим, Аде? Значи малко get to know us. И един факт за нас, който така се отличава, е, че и двете имаме братя. Да. По-голям и по-малък. И малко за нашите братя ще ви разкажем, понеже така... Има доста разлики. Да си момиче с брат е... Аз бих казала по-добрата опция, отколкото момиче с сестра. Да, и аз съм напълно съгласна. Аз съм казвала много пъти, аз сестра не искам да имам, защото това означава да ми взимат дрехите ми, така от гримове, всичко. Не, реално, като малка исках да имам близначка, сестра. Това още по-зла. Не знам защо, просто така ми идваше, исках близначка да имам. Аз не бих искала да имам нито близначка, нито близнак, няма го изтроя. No. Ще трябва да си делиш рождения ден с някой, никакъв шанс. За мен това... Не. Нещо, което, в смисъл, има доста разлика между това, нали, да си по-малкото дете и да си по-голямото дете, защото, примерно, не знам при теб как е било, но има някакви неща, които брат ми е казвал, на мен, аз като бях на твоите години, нашите това не ми даваха да го правя. Нали, примерно, да излизам до по-късно или някакви такива неща. Защото, айде сега, ако беше сестра, нали, и за дрехи, и за такива неща, защото сега брат ми не носи кроп топове. Нали. Така че, да, но в смисъл... При нас, може би за неща. В смисъл, аз като си получих първия телефон, той е по-малък от мен и той тогава си го получи на по-ранна възраст, мисля, че беше. Но той не излиза много с приятели и няма какво да му се кара да се прибира по нощите. Ако е излязъл до късно, няма кой да му се скара, защото той не излиза. Да. При нас, примерно за телефони, за такива неща, значи аз им на една и съща възраст си получихме първия телефон. Мисля, че той си го получи, когато бяхме, когато той беше в първи клас. Но като цяло, не беше толкова такова и след това, ако някой иска да си взема телефон, просто си го купуваш. Нашите никога не са ни купували телефони или лаптопи, таблети, такива неща. Сега, мога да ти помогна с нещо, но и после трябва да им върнеш парите. Постоянно ще има къде отиваш, с кой излизаш. Ти гадже ли си имаш? Той е същия към мене. В смисъл, някакви такива фейк въпроси, как да кажа, риторични ми задава. Просто защото да се е баба, нали? Не, при мен не е да се е баба или нещо такова. При мен си е наистина. Сириус. Много сириус понякога. Малко така... Too much. Много too much. Сега има неща, за които fair, има неща, за които too much. Успокой се, кралица моя. Успокой се. Защото, примерно, нашите не ми правят някакви проблеми. Смисъл, нашите няма ми направят проблем, ако си имам приятел или съм навън като късно или ще спя някой такова. А той ще е като, къде отиваш? С кой ще ходиш там? Алкохол ще има ли? Смисъл, той се едно ми е майка понякога. Мисъл, не е толкова зле понякога, но понякога е малко... Ние с брат ми unlockнахме стейджа, в който вече ме пита за relationship advice. Аз никога не съм била във връзка, но той ме пита за advice. Защото си жена. Да, как да пита момичето, как да каже на едно момиче, че я харесва. Дали да го направи изобщо, или да си крие чувството от нея. Да си крие чувствата най-добре. Няма да бъде heartbroken след това. Това не съм го имала с брат ми. Никога не ме е питал за някакви... Имала е някакви случаи, ама не е било такова точно relationship advice. Аз никога не съм го питала. Сега какво го питам? Как да кажа на едно момче, че го харесвам? Не? Малко ми е кринджово. Мен ми е кринджово да говоря с брат ми за relationship, някакви такива неща. Нали, това е все едно да говоря с нашата. Малко... Аз така го чувствам понякога. Край. Сега какво да питам майка ми, примерно, аз как да кажа на едно момче, че го харесва? Ти същото е.
нещо, което аз се радвам, примерно, че с брат ми нямаме супер голямата разлика. Смисъл от 10 години, нещо е такова. Да. Имаме 3 години разлика. И смисъл се радвам, защото то тогава, ако имахме 10 години разлика, верно ще се държи с едно ми е баща. Мисъл, малко или много. Но 3 години е някакво такова точно приемливото, където хем няма ти навлиза толкова в личното пространство, хем, нали, да. Да си имате някаква приказка. Да, защото, примерно, сега се сетих нещо когато аз съм била сега на 17 и брат ми, когато е бил на 17, нали, примерно, аз имаш сега един период от доста дълго време, в който аз си живеех сама. Не, защото той трябва да живее с мен, но не живееше с мен тогава. И той, когато беше на 17, той не живееше сам. Той тогава живееше, ако не се лъжа, с баба ми и дядо ми. Нали? Mm-hmm. И той, примерно, това не го е имал, нали? Да има привилегията буквално да седи и да си живее сам, да си се оправя сам. Да. И когато той беше на 17, нали, беше малко по-други времена бях. Мисля, пак не беше толкова различно, но бяха малко по-такива. Аз го изкарах на 100 години сега, че. Да. Прави история. Не, примерно, нали, айде, не като е бил на 17, защото това е било доста скоро, но, нали, ние сме понякога сме много различни като характер, защото, примерно, за дискотеките. Значи, моята първа дискотека беше, в смисъл, не да ходя с нашите или нещо такова, беше миналата година. Аз тогава бях на 16. А неговата първа дискотека беше, когато стана на 18, ако не се лъжа. Вау. Да. Смисъл, нали, и тук пак го има, айде сега, моята първа дискотека беше с него, нали, него не е имал кой да го води по този начин, но все пак, нали, нашите нямаха проблеми аз да отида на дискотека. Mm-hmm. Но и той и не изявяваше, той когато беше на 16, той не изявяваше абсолютно никакво желание да ходи на дискотеки. Той беше много антидискотеки тогава. Маля. Ние с брат ми имаме, да кажа, доста прилики в характера и в някои интереси. Примерно Marvel Universe, Формула 1, такива неща. Да, то при вас това. Вие принципно вие с брати въобще не си приличате. Не, той прилича на мама, аз приличам на тати. Да. Няма. Докато най-интересното при мен е, аз с брат ми си приличам адски много. В смисъл, аз ако си махна косата, аз ще приличам на него. И ми порасте брада, естествено. Едното малко трудно, ама да. Но... си махнеш косата ли? Да, много е трудно. А иначе брада, тук не се бръсна 2 дена и вече е на бола. И готово, да. Благодаря, да че така ме експозна. Много thank you, ама... Моля. Но твото... брат ми, като бяхме по-малки, даже майка ми е казвала как на някакви снимки, като сме били по-малки, тя сега седи и гледа това, вика, аз не мога да различа, ти ли си, брат ти ли е? Но твото, той прилича адски много на майка ми. В смисъл, той, когато имаше и дълга коса, в смисъл не много дълга, много приличаше на майка ми. Mm-hmm. Аз въобще не приличам на майка ми. Те имат зелени очи, дзън. Аз приличам на баща ми. Аз по всичко приличам на баща ми. Мамата с брат ми адски много си приличам. Аз това не знам как става. Wow. Той почти не прилича на баща ми, Не знам, аз това, дето казах, че като малко съм искала близначка, аз просто усещам брат ми като мой близнак, да кажа, защото била съм на 2, като се е родил. А от 2 годишна не си спомням толкова много, че да помня живота преди брат ми. Чакай, вие имахте 2 години? 2 години разлика, да. Ето и при брат ми е същото смисъл. Аз съм била, като аз съм се родила, той е бил на 3. В смисъл, никой не помни, в смисъл, аз реално не помня живота ми преди брат ми, защото не го е имало. Колко философско звучеше това, колко малумно звучеше. Да, просто ние с него сме си супер близки и от както бяхме по-малки и сега. Сега малко... Да, има много голяма разлика между това да имаш по-голяма сестра и това да имаш по-голям брат. Защото аз с брат ми
докато бяхме по-малки, имаше един период, в който ние не, че не се понасяхме, просто ние сме се биели адски много като деца. Ой, ние така. Ама не, Ние смисъл, така нашето просто. си беше бой, крещане, всичко. Той много фанали ме за ръката, почне да ме дере с неговите ногти. Нищо, ако му са изрязани, после фаща ми ръката и почва и така да ме дере. Като Аз малък. хапех много, брат ми. Браво, бе. Да, но някак си изведнъж, нали, и то беше малки такова, нали, сничинг фейза там, този, който е. Нали, и не си бяхме толкова близки до едно време, после изведнъж станахме много близки. В смисъл, когато бях в Китай, имаше случаи, в които просто брат ми звънеше да ме чуе как съм, какво правя, да ме види дали съм жива. Преди това май не му пукаше. Вау. Вау. Change of heart. Да. По едно време почнахме много да си говорим и беше много странно. Ние като малки постоянно си играхме заедно. Ако не сме на училище, прибирахме се заедно от училище. Даже помня, защото тогава мама ни даваше 5 евро на ден. Джобли. Але. Да, това когато бяхме още в Ирландия. И минаваме ние през магазинчето, преди да се приберем, вземем един чипс и нещо за пиене и си седем с брат ми вкъщи на дивана, един до друг, без да се бием, без да се караме, си пустим нещо в YouTube да си гледаме. Защото тогава гледахме еднакви там контент креатори в YouTube. Не помня какво беше уникално и си пуснем и си се разбираме и си седим така един до друг без нищо, просто Paradise. При мен брат ми много обича да казва как аз съм негово копия. В смисъл, буквално как аз съм харесвал абсолютно всички неща, които той харесва, как аз го пирам. Аз не съм съгласна с това. Друг е въпросът, че аз започнах да гледам ютубъри от него. Да. Айде, music taste ни, да, взела съм го от него и от баща ми, това е ясно. Да. Ама не ба, защото, нали, в смисъл, тук говоря за метала, примерно. Но за другите неща аз си ги намерих. Кей-попа. Да. Но той много обича да казва, особено за любимия ми цвят, защото любимия ми цвят е лилаво. И моя е лилаво. Ти ме копираш. О май гад. Това не е вярно. Той мен ме копира. Тебе те копира. Не как за всичко аз съм го била копирала и как аз съм негово копия. Моля. Какво? Това не е вярно. Въобще. Чил гърли поп. Примерно, това не сме го имали за това, което при вас е имало да ходите заедно на училище и да такова. Защото, нали, там първи до 4 клас нашите ни караха до училище. И, айде, имало го, но такова пеша да се прибираме, защото нашите идваха и ни взимаха от училище, нали. И го нямаше много това, да таковаме. До някакво доста известно време ние не излизахме заедно. Просто така се случи по едно време, че компаниите ни се събраха и излизахме малко по-често. Но да, в смисъл пак не бяхме много close. И по едно време аз почнах да излизам с него и с неговите приятели, е така от нищото. Как се случи това, аз не знам. Супер. Аз може би, ако ходя с някой на кино и брат ми иска да види филма, да го вземам брат ми с някакви приятели. Обаче, иначе да сме излизали, не помня. Мене се е случило смисъл да излизаме, да ходиме на някакви... смисъл да ходим на някъде така двамата и, нали, неговите приятели нещо да се размотаваме. И той много често се случва, не е така да ме пита, искаш ли да дойдеш тази да излизаме такова? Аз не. Не, и когато той вече почна да ме пита, аз някакво. Ти искаш да излизаш с мен? Ти искаш да си общуваш с мен? А леле, аз получавам твоето внимание. С какво заслужих тази привилегия? Леле, мале. Аз помня, не знам, вие не знам имали ли сте го това с брат ти, но когато аз бях малка, брат ми много, адски, много искаше да ме научи как да играя лига. Адски, но аз имах инсталирана лига на твато, на компютъра, защото той тогава беше негов. Той постоянно ме караше да ме учи как аз да играя лига, защото това е много важно. Не се научих. Мисля, че се опита няколко пъти и аз просто се отказах накрая. Ние двамата никога сме играли лига. Като бяхме малки,
него му купиха PlayStation. Не, първо имаше Xbox. Имаше Xbox и на Xbox-а двамата играхме Майнкрафт. На такова на телевизора, сплит скрина, отгоре аз съм отдолу и цъкаме Майнкрафт с него. Значи, Clash Royale, когато беше известно. What the fuck? Clash Royale, когато беше нашумяло, аз я имах, но защото аз не мога да играя игри. В смисъл, аз съм много зле в игрането на каквито и да игри. Майнкрафт, примерно, ще си постоя кокетната къщичка и така ще го оставя и няма влизам в света повече. Ние точно на Майнкрафт, той ходи, събира нещата, аз му строя къщите, фермата за животните, всичко друго. Да. Аз съм по кокетната част, аз не съм да ходя да убивам животни там, не. Буквално. Но да, за Clash Royale, когато беше нашумяло много, нали, в смисъл всички го играх, това било 5-6 клас някъде. Аз много исках да си дигна купите, но аз защото не мога да играя, не знам как да играя и съм малко лапенце и какво правя? Моля брат ми да ми дига купите, но след това седя и рева, защото аз не мога да си дигна купите, но той може да ми ги дигне и той ми ги дига, аз си ги свалям. Много беше тъжна историята. Но единствената игра, която той не ме е учил да играя, мисля, че беше Fortnite. Fortnite сама си играех, сама си правих всичко с приятели играех. Той много играеше преди Fortnite, обаче аз още съм имал интерес в това с него да играе или да ми показва как се играе. Още не. При мен не беше имам интерес да играя аз лига, като бях на 9-10. Не беше моя интерес. Аз много искам да се науча да играя лига. Не беше сяда и тук да те уча как да играеш. Не, защото него братовчет ни е научил, не него го е научил и затова той да потвърде така. Поколение на поколение. Поколение на поколение. Направо, да. Мале. Ма не, нали, аз не се научих да играя игри. Значи, най-дългия период, в който съм играла една игра беше Fortnite и това беше защото беше онлайн обучението. И ние се събирахме просто да играем Fortnite, защото си нямахме друга работа. Ако той беше по-големия, не щеше да има и сега тук да те уча как да правиш това. Да. Нали, ти освен ако не си някакъв геймър, да го учиш ти как да играеш. Аз имам тайно Twitch кариера, аз стримвам всяка вечер, ви просто не знаете. Да, той затова подкаста ми върви толкова добре, да. Защото ти си толкова известна. Аз съм толкова известна. Не дей, аз, нали, ми казаха, че съм икона вече. Трябва да се промотираме пак така. Вие, нещо, което ми е много интересно, имали ли сте го това? Примерно, не, вие като сте били в Ирландия, не знам колко е било такова, ама, нали, когато някой учител ти е преподавал на теб, след това, например, на брат ти да казва, ти не си ли брата на еди кой си? Нали, така с учители или някой учител да не харесва брат ти, защото не те харесва от теб. В Ирландия не, но тук, защото аз, нали, се върнах да си завърша 7-ми клас и да си карам матурите. И той като стана 7-ми клас беше с моите учители. И даже се справяше по-добре от мен. В смисъл... Какво казва ли съм от тя сестра ти беше много тъпа? Аз си мисля, че така е ставало, защото имахме еднаква учителка по история и по география. Една ни преподаваше. И той си стана много близък с нея, защото в смисъл, се справя в тези предмети най-добре. Аз по история вързвах 4 тогава. Да се чудя какво ли си е мислила за сестра му на този гений. Моля ти се, при мен от 5 до 7 клас, когато бяхме, защото на брат ми, той не учеше много. В смисъл, той не е, че не учеше, не беше топ. В смисъл, завърши си много добре човека, нали, влезе в окей училище след това. Но, нали, нещо учителите, ама въобще не го харесваха. И, нали, те оттам, нали, не бяха много големи любимци на нашето семейство, така да го кажа. Защото, нали, доста учители, примерно, нали, ще се заяждат нещо с брат ми и нещо. Кой майка ми после ще отиде и ще ги пита какъв има проблемите. Нали.
Но много пъти се е случва, примерно, старата му класна, която на мен ми беше по география. Не, тя ще седи такова и, толкова ще се опитва да ме отбягва просто, да не ми говори нищо, да не ме такова. Няколко пъти се е случвало, няколко пъти са ме споменавали принципно, в смисъл са казвали, ей, той брат и дън, какво прави брат, някакви такива неща, но те толкова някои учители не ме харесват, не харесваха него и презумпция леко мен не ме харесваха, но чак в коментари не е имало, той брат ти какъв буклунг беше. Пример. Но да, смисъл беше, то си се усещаше някакво такова, че на тях им е awkward и на мен ми беше много awkward. Брат ти готви ли? Не. Той ще запали къщата. При мен, значи брат ми принципно, защото той много обича да готви. Той ще седнеш, почне да готви и ще е като тук се едно в MasterChef, както ти обясняват. И тук сега ще сготвим, ще нарежаме пилето по този начин. Дън. Постоянно ми Мрънка вика, ти не мога да готвиш, ти не мога да готвиш, също време аз готвям много добре. Имам свидетели. Да. Значи може да си прави пуканки в микроволновата. Това не е готвене. В смисъл, пуканки в микроволновата и котката ти може да направи. О май гад. Значи, окей. Добре, това на страна. Наскоро... Но дали може ли Не. да си направи? Не. Не може да си стопли водата в микроволновата, да я изсипе в това за нудлите и да си сипе пакетчетата. Не. Той как не умира от глад? Той яде зърнена закуска 24/7. Той яде зърнена закуска с прясно мляко постоянно, за всяко ядене. Ако се прибере в 5 вечерта от тренировка, ще яде зърнена закуска вместо да си направи от вечерята да си сложи. Вечерята е там, в тенджерата, той няма да си сипе купичка с вечеря, каквото е сготвила мама, ще си сипе купичка с зърнена закуска. Колкото и да е часа. Това му е яденето на него. Добре, човек, смисъл? Не. Ладуя ми, брат, не може да готви. Не. Наскоро мама го научи да прави бисквити на торта. Това с нишещето. Ето е много трудно. То е много трудно, да. Не, реално, аз не съм сигурна да ще мога да направя. Но то не е ли там правиш нещо? Гледаш рецептата в Google, братле, и го правиш, айде. Да. И миналата седмица се опита да си сготви такива пилешки хапки, дето са замразени, нали, трябва да ги сложиш във фурната. Обаче, опита се да ги сготви. Да, чакай, обаче нямаме хартия за готвене. И не знае какво да сложи в тавата, преди да сложи пилешките хапки. Аз му викам, измисли го. Човека намери такова фолио. Такова алуминиево фолио. Нали, това става. Това сме го правили няколко пъти да готвим с такова и става. Нямате ли такива тавидет с незалепващо покритие? Има едни стъклени, в които в стъклените, примерно, слагаме това стъклото няма ли да се пукне? Не. Пука се само ако го извадиш от фурната топло и го намокриш на студена вода, тогава се пука. Да, това съм го правила веднъж. И така спуках една тава на мама на 2. Опа! И после ме биха. И си научих урока. Съжалявам, мамо. Да. И се опитва човека да си направи пилешките хапки, обаче фолиото му не иска да се развие. То нали е на ролка и като го дръпне да го развие, да го сложи, то се къса. Да. И го викам, добре, измисли го. Вместо да вземе стъклената тава, да й сложи малко олио и да сложи пръчките, той го накъса на малки парченца и го сложи на дъното на тавата в олиото. И викам, добре, гени, нямаме една тава в тази къща, има няколко. Все една ще стане. Просто го помисли малко. Не, човек, не мога. Какво? Не. Значи, аз когато за първи път почнах реално повече да си готвя, беше като се преместих да живея сама, защото преди това нашите готвеха. Това не означава, че аз тогава не знаех как да готвя. Смисъл, аз знаех как да оцелея сама. Нали? Някой ден. Тези пилешки хапки се научих на 10 как да ги правя. Това да. Ама не, точно от нашите купуваха от такива алуминиеви тавички, то само го слагаш в тавата, пъхаш го и готово. Ама... не. Някой ден имам надеждата, че той ще си сготви ядене. Не просто замразени хапки. Може замразена пица да си сготви някой ден.
Това ако стане Евала. Той ще може и той да не я сложи, защото не знаеш, като замразените пици са увити в такова стреч фолио. Да. Като ги извадиш от кутията, да не я сложиш с стреч фолиото само. Примерно, за зърнената закуска, това, което каза, ние имахме един период, в който с брат ми ядяхме зърнена закуска и то период. По едно време майка ми просто каза: ама вие не я ядете тази зърнена закуска, аз само тук я купувам да седи да прашасва и спряха да я купуват зърнена закуска. За закуска го ядохме в Ирландия, там като бяхме всеки ден за закуска. При нас имаше някакъв период, в който го правихме това, ама после майка ми наистина каза: вие това не го ядете, няма да го взимам и така. Спомня, по едно време бях искала пак да почна да ям зърнена закуска и си бях взела от тези деца хелтите. Нали? Само че аз тогава бях малка и аз какво исках от зърнената закуска? Аз исках само шоколадовите. Да. А те са, нали, корнфлейкс, такива и шоколадови пак. Аз хващах, взимах си твато, нали, зърнената закуска пакетчето и си взимах само шоколадовите. Изяждах всичките шоколадови. А по едно време брат ми беше почнал да яде една уникална човек зърнена закуска, де ти буквално може да си ядеш така. Мисля, че беше нещо от сорта на ябълки, в смисъл, нали, с вкуса, дето беше, нали, но с вкуса на ябълки и такова канела. Някаква е такава карамелизирана ябълки и канела. Беше уникално и даже беше my healthy. Вау. Много беше хубаво. Браво. Ама не съм я виждала тази на закуска от не знам колко години. И сега в момента, тук където сме си, има една такова пакетче овес, което никой не яде. Което аз съм яла 2 пъти от него, просто защото не съм имала храна и единственото нещо, което съм имала е кисело мляко и то овес и това съм яла. Ама той овес, той си го е купил, ама ще го яде ли някой ден? Не. Не. Да. Но да, поне моят брат може да готви. Днеска ни изготвил рис. Аз като се прибира, само трябва да сложа пилето в урната. Браво. Да. Браво. Знаеш ли, нещо, което сега се сетих. Примерно, как брат ми си е много това ще прозвучи много тъпо, но си е много по-близък с нашите. В смисъл, не по-близък си е такова, но те, примерно, звъниме на нашите и аз съм свикнала, като звънна на нашите, особено вече след деско, аз съм изморена, искам да седна, да ям, да гледам нещо, да не си говоря с абсолютно никой. Ще чуя с нашите с 10-15 минути и така. Брат ми като седне, мале седно, бабите на седянка отвънка слушам. Само седи, и той му се случват малко повече неща сега в момента, защото работа, нови колеги, ама, нали, те седят, говорят и примерно от моят телефон аз седа и гледам така и се чуда какво да правя. Защото ще е гадно да си тръгна и трябва да се дължа там, ако случайно нещо те решат да ме питат. И мен ми е някакво много такова кринджово, защото аз някакво да им кажа. Училище като училище, това. Не знам. Ние... и двамата му е така свободно да си говорим с нашите. И аз не го имам предвид, като аз не мога да си говоря с нашите свободно. Аз просто не искам да си говоря с хора. Защото не исках да кажа, не искам да си говоря с тях, защото ще прозвучи гадно. Аз като цяло, като се прибера в нас след училище, аз не искам да си говоря с никой. Мисля, много ще е рядка ситуация, в която аз искам ще ти дам внимание и ще искам да си говоря с теб. Crazy. Нали. Просто твато не, че не мога да си говоря с тях. Понякога и аз мога да си говоря с тях. Бях в Китай и си говорих с майка ми по 4 часа. Вау. 4 часа без забавка седиме. То даже ние не си говорихме, просто пускаме се и 4 часа е така седиме на разговор. Да, и ти си правиш нещо, и ти си правиш нещо. Супер. Но да, смисъл, не просто, не знам, аз не обичам да си говоря с хората. Особено като няма какво да кажа, защото те нямат какво да кажа, защото и техните дни са най-почетни и същи. Нали? Аз няма какво да кажа и ние какво седим и да си мълчиме като пукеле. Гледате се само. Даже не се гледаме, защото не сме на видеокол. Да, ти какво беше тръгнал да казваш, че и двамата обичате да си говорите с вашите? Че и двамата, да, в смисъл, нашето е така, че
защото нали са разведени и 2 седмици трябва само... Не трябва, но 2 седмици с единия трябва да си говориш, 2 седмици с другия. Предимно с единия, после другите 2 седмици предимно с другия, защото аз като съм, примерно, при тати, с мама си виждаме тук, там е нещо, ако трябва ми даде, ама ако няма да ми дава нещо или да ходим, примерно, на кино двете, не. Да, ти събираш повече така неща, които да кажеш на майка ти, които са се случили, докато не сте се виждали. Да. По-ексайдинг. Защо до мен те заезвам това до детелите да сте разведени? Не де. Да. В смисъл, усетих се, не. Доста е такова смисъл, има много различни неща, които когато имаш по-голям брат и когато имаш по-малък брат. Mm-hmm. Със сигурност и двете, аз това смятам наистина, че понякога както ти казах, както вие с брат ти се усещате се едно сте на едни години, аз това принципно с брат ми, аз не го усещам, никога не съм се чувствал се едно сме на едни години. Едно поколение сме, но със сигурност не сме на едни години. В смисъл, той има много по-различен майндсет от моя. Mm-hmm. Това са една от най-големите разлика, може би. Мерси на брати, че ни спонсорира с микрофони. Точно така и за статив. Точно много така. му благодарим. Като почнем да получаваме пари от това, сигурно ще му дадем и на него. Ама първо да почнем да изкарваме пари. Първо да. И така. Добре, хора. Благодаря, че гледахте този епизод. Харесайте, абонирайте. Yes. Шервайте абсолютно всичко. Това беше с бабата с кучето. С бабата, с кучето, с ледата, с тринката, с всички просто. Да. И ще се видим в следващия епизод. Чао!